брати и сестри, мисля, че почти всички успяха да чуят евангелския текст от Лука. Аз мисля, че както хората през онези години, така и ние днес имаме постоянното безпокойство за насъщния и за утрешния ден. Ще имаме ли работа? Колко платена ще бъде там тя? Какво ще се случи? Какви процеси ще настъпят в нашата страна? Ще бъдат ли здрави нашите деца? Ще можем ли да ги отгледаме? Ще бъдем ли самите ние здрави, за да посрещнем ударите на времето? Имотни проблеми вълнуват мнозина хора. Брат срещу брат се настройва, баща срещу син, син срещу най-близките си хора. И всичко това, захранвани от едно постоянно безпокойство за насъщния. Въпросът е дали тук нашите грижи се свеждат до това, което определяме потребност, или в основата на нашите страхове стои користолюбието, сребролюбието, алчността. И аз мисля, че именно в тази посока би трябвало да осмислим думите на Спасителят. Тази притча, която като че ли се обявява против всякакъв социален ред. Защото възприемано буквално това послание, а и на други места, малко по-надолу в същата глава, Спасителят съветва: продайте си имотите. Приемайки буквално всички тези думи, възприемайки ги абсолютно, следва, че Спасителят проповядва едно реално настъпване скорошно на края на света и се обявява против всякакъв социален порядък. А подобно възприятие е било чуждо на ранната църква и също на християните в цялата история църковна. Затова като че ли упрекът, който Спасителят отправя към този богаташ, би трябвало да се разбира духовно. Какъв е проблема на този заможен човек? Това, че той е пожелал да си направи житници или въобще помещения големи, в които да събере всичко, което има и да го приумножи? Или самодоволството, че той притежава повече и това при изобилие ще му стигне да премине живота си безделно? Този разказ е поставен в един контекст, който го изяснява. Един човек пита Иисус: помогни, така, щото брат ми да подели наследството с мен. И след като Господ отказва да влезне в подобни тъжби, казва притчата. Непосредствено след нея той продължава своите наставления, поне такава е структурата, повествованието на евангелист Лука. Той казва: погледнете враните, че не сеят нито женат. Те нямат ни скривалище, ни житница, и Бог ги храни. А колко сте вие по-ценни от птиците? После говори за криновете, после говори за тревата. И казва, в 29 стих е записано: затова и вие не търсете какво да едете или какво да пиете и не се загрижайте, защото всичко това търсят езичниците на света, а вашият Отец знае, че вие имате нужда от това.
но вие търсете Царството Божие и всичко това ще ви се придаде. Ето в тези думи проличава основното послание на нашия Спасител. Първо търсете Царството Божие, а както е казано в друго едно Евангелие, и Неговата правда, и всичко това, което вие искате, оправдано търсите, ще ви бъде предадено. Ако трябва вкратце да резюмираме всичко това, трябва да кажем, че нашият Спасител желае сърцето ни да бъде в Бога скрито. И нашето богатство да бъде Царството Божие и Неговата правда. А всичко останало, което съдейства за нашето добруване, би трябвало да бъде средство и да съзнаваме, че то е плява, трева суха, която слънцето лесно може да възпламени и унищожи. А съкровището и истинските блага извират от Бога. Това е бил проблемът на богаташа. Не, че е бил богат, а че е намирал задоволство и самодостатъчност в това, което притежава. Забравил е да търси Царството Божие, както и в другата притча за богаташа и бедния Лазар стана въпрос. Това, което липсваше на богаташа в онази притча, е именно милосърдието, състрадателността, грижата за бедния, подобно на този човек, за който четем, който се е казал: всичко това ми стига, аз не се нуждая от нищо друго, но аз днес, казва Бог, ще поискам твоята душа. И въпросът не е дали той ще го остави на семейството си или на някой друг. Теб това богатство не те ползва в абсолютен смисъл. Ти няма да влезеш в Царството Божие. Затова и ние, бидейки улисани в грижи, които може би като немощни хора търсим по-усърдно да задоволим, нека от друга страна, като вярващи, да се опитаме да потиснем страха, да го изгоним от нашите души. Някой би възразил: да, но ние сме бедни. Бъдете сигурни, че тези хора са били по-бедни от вас. Защото в онези години не само робство, не само тежки римски данъци, но и данъци царски е имало, които са убивали хората. И те по никакъв начин не са били по-богати от нас днес. И това са думи, утешителни на Христос, казани не на богати, а цялата проповед, цялата конструкция е за бедните. Те да бъдат утешени, защото те са го следвали, за да получат изцеление, за да получат отговор на някаква нужда, за да бъдат удовлетворени техните потребности. Следователно, ние нямаме оправдание за нашият страх, за нашето съмнение, за нашето неверие. Затова Господ ги утешава с думите: вие сте по-ценни от връбчетата, от класовете, от всичко. Затова и проповедта, не казана на някой друг, а благовестието за Царството Божие е дадено на човеци. И аз искрено се надявам, защото аз със сигурност не правя изключение, но да намерим утеха, ежедневно да преосмисляме заобикалящите ни обстоятелства, дадености и да ги поставим пред Бога, за да може Той да ги благослови и нас да утеши. Амин.